Гледам ги двамата. А отвъд 60-те кавалерът е. И кажи речи бабичка дамата. Новината, навярно, в коняка е или в нежния звук на пияното, но те чувстват се другаде някъде. И той с длан и погалва коляното. Но това не обягва от погледа на момчетата с дънки в ъгъла. И тя бързо оправя си рокля. Но не ги е излъгала. И те тъй откровено кикотят се, и тъй от смях на място не се свъртат те, че аз казвам им: ех, слепи котета! След време и вие ще бъдете дъртите. И тогава мене, стария, слушайте, фантастичен късмет ще извадите, ако на тяхната възраст заслужите, като тях да разсмивате младите. Какво си, любов, какво си кажи? По блока пред нас преди 2 дни с напръскани букви грамадни гледам не вик на омраза, не лозунг, а следната фраза: обичам те, Елице! Значи аз казах си, тези свалячи, уж гамени, уж хулигани, с палци в каубойски колани, не е да не крият заложби за истинска обич. И може би значително, щом се излива в букви с размери такива. Но ако тази Елица, рекох си, надписа знам ли е, нека си отмине, не види. С трамвая бързам към своята стая и пише това съобщение, напомнящо стихотворение. И ще ми се то след програми с насилие, изборни речи, реклами, етера да огласи по-звънко от песен птича: Елице, дето и да си, той те обича.